граждани и гости, от името на църковното настоятелство при храм Света Параскева, село Патриш, ви благодарим, че станахте съпричастни на днешното голямо събитие за нашата скромна църква, която през години е защитавала селото ни. Именувана на света преподобна Параскева или Петка Българска, която е българска светица и наша покровителка. Вярва се, че света Петка е лечителка и пазителка от страшни болести, като шарка, чума и епилепсия. Жените я тачат против безплодие, а днешният ден, Петков ден, е един от най-големите български народни празници и с него се отбелязва края на лятото и началото на зимата, както и завършеха на земеделския и животновъден годишен цикъл. Изказваме благодарност на архимандрит Георги за оказаното съдействие и за провеждането на ритуала. Благодарим и на всички, които ни подкрепиха със средства и дарения. Специални благодарности на кмета на село Патриш, господин Валентин Валев, главният специалист Даринка Русанова и Илка Русанова за оказаната помощ за ритуала. От мое име благодаря на съпруга си Никола, който от 10 години беше неотлъчно до мен при осъществяването на ремонтните дейности по църквата. Благодаря и на двете си дъщери Елена и Сандра, на техните съпрузи за моралната и материална подкрепа. Благодаря също и на Красимир Чешмеджиев, който е един от най-големите дарители на църквата. Благодаря и на църковното настоятелство за оказаната подкрепа. Желаем ви здраве и нека света Петка ви пази. Амин. Кажете амин. Амин, амин. Така, сега, обърни се към мен. Целуй ръка си. Да се живее здраве и ти, семейството ти и разбира се, ходеч. Амин, кажи и краси, да са живи и здрави. Голям взор видяхме, няма да споменаваме защо, но стана. Брати и сестри, сега в лявата ръка държите свещичките. Аз ще се опитам да запаля. Ето това се казва брикет. Да сложим преди хвалата на света Петка, че представя течение. Нищо нека да такова. Го изместим. Важно е да... Това е гръцки тамян. Гръцки? Няма да го пушите. Там страни. Да. Хайде да се прекрасим, деца! Благословен Бог наш, всегда ни пресно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Пресветлен Тройце, помилуй нас, Господи, отчисти грехи наши. Владико, прости беззакония наши. Свети посвети сили немощни наши, имене Твоего ради, кръстете се. Отче наш, излишни на небесете, да свети се име Твое, малко само, да бъде воля Твоя, яко на небеси да си държи. Насущни и хлеб дай ни днес и остави нам дълги наши, яко ще ми оставляйте от Богом нашето, и не веди нашето изкушение, но избави нас от лукавото, яко Твое е царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, и присно, и во веки веков.
Амин. Кажете се прекръщете. Амин. Ето къде стои кадилницата. Ето тук има една кука. Това е подарък на Румяна от дъщеричката. Гръцки свещник. Едносвещник се казва. Така, тук пропуснах да кажа, това е от дъщерския кмет, Света Петка, а това е от нашия кмет, Госин Харитонов. Света Петка, това е от лагата от Москва, е направено специално и така. Брати и сестри, сега дядо ви ще си сложи секретарката и почваме. Айде! Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Амен. Бог Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. И още веднъж. Бог Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се претечеме към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душите си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързи, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе зърничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстояло да се моли за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпиме от Теб, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. Помилуй нас, Боже, според великата си милост. Молим Ти се, чуй ни, помилуй, Господи. Помилуй, Господ е моя светлина и моя спасение, от когото ще се обоя. Господ е крепост на моя живот, от когото ще се плаша. Премудрост, приклонете главите си пред Господа. Из посланието на светия апостол Павел до евреите, чтение. Братя, както свещаващията и освещаваните всички са от едного, затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки: ще възвесте името Ти на братите си, посред църква ще те възпее. И пак ето мен и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази онова, когото е властта на смъртта си реждявала, и да избави уния, които от страх пред смъртта през целия живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушаван, може и на изкушаваните да помогне. Алилуя, алилуя, алилуя! Премудрост, приклонете главите си пред Господа. Тук вътре има закачалка. Ще се чете и Святаго Евангелие от Йоанна. В
това време влезе Исус в Йерусалим. А в Йерусалим при Овчи порти се намира капалния, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвори. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съкнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото от време на време ангел Господен слизаше и раздвижваше водата. И който пръв влезеше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Руче, какво стана питката до днеска ли? Аз правя филм. Иска да изправя свеща. Има най-гледка. Дяконе. Служи го е отдолу. Тури това отгоре и готово. Бижу. Това е румче тук. Най-хубавата битка. Браво, браво на това е направо. Хайде се прекръстим. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир срещи за спасение на нашите души. За мир по целия свят. За благосъстояние на светите Божии църкви. И за спасението на всички. На Господа да се помолим. За този свети храм носиш името на света Параскева и за уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. На Господа да се помолим. За високо преосвещени наш митрополит Григорий, за честното презвитерство, за негово святейшество, патриарха Българского и Софийска митрополита Неофита и за всички църковни служители, народ на Господа да се помолим. За православния народ, за това населено място Патреж, за всички градове и села, близки нему и държави, и уния, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове, за мирни времена над вашите домове и на това населено място, на Господа да се помолим. За уния, които плават, пътуват, боледуват, плачат, страдат, които са в плен, и за тяхното спасение, на Господа да се помолим. За да се освети тая вода с слизането, силата и действието на Светия Дух, с такава вода, осветена, йорданска, на Господа да се помолим. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Святаго Духа, амин, амин, амин. Така. За да слезе върху тая вода, върху това вино, този елей, върху този хляб, очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, за да бъде тая вода за душите ми, телата, прогонваща всяка съпротивителна сила, и за да се изпрати благодата на избавлението, благословението Йорданово, на Господу да се помолим. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се просветиме чрез светлината на разума и единосъщната Тройца,
на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове и дъщери и наследници на своето царство, чрез причащаването, поръсването с тая вода, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити и спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, с Твоею благодатью. Господи, помилуй. Като се спомниме с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна владичица наша Богородица и преснодена Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега винаги и във веки веков. Амин. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, създател на всички видими и невидими твари, Ти си дошъл в образа на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето, ти оздравя, не дай да грешиш вече. О, Владико, молим се, посети благи нашите немощи и изцели нашите душевни и телесни недъзи по молитвите на все пречистата Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, със силата на честния животворящи кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честният славен пророка и предтеча кръстителя Йоанна, на нашите вселенски учители Василий, Велики Григорий Богослов, Йоанна Златоуста го, на нашите отци Атанасий и Кирила Патриарх Александрийски, Спиридон Тримидунски, Николай Мирликийски чудотворец, на нашите отци свети Методий Кирила, учители славянски, Климент архиепископ Охридски, царя Бориса Михаилец, създателя на българската държава, на великомъчениците Георги Победоносец, Димитрий Мирозочеви, на добропобедните мъченици, на светите и праведни богоотци Йоаким и Анна. И сега идват нашите доктори, нашите лечители, казват се безсребърници. На светите славни и чудотворци безсребърници Козма и Дамян, Кирил Йоан, Пантелеймон, Ермолай, Самсон, Диомит, Мотия, Анакита, Трифона, Талалей. И на света Параскева, Петка Търновска, чиято памет правиме на всички Твои свети. Спаси, Господи, и помилуй високо преосвещени наш митрополит Григорий и негово светейшество патриарха Неофита. Спаси, Господи, и помилуй православните християни, които стоят тук и които по уважителни причини отсъстват. Спаси, Господи, и помилуй всички живеещи в това населено място, независимо от тяхното изповедание. Дарувай им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе. Помини, Господи, и които ни мразят, и които ни обичат, слугуващите наши брати. Помини, Господи, братите ни, които са в плен и скръб, и помилуй и тях по великата си милост. Защото Ти си извор на изцеление, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправям с безначалния Твой Отец и с пресветия и благия животворящ Твой Дух. Мир на всички вас! Приклонете главите си пред Господа. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в Йордан от Йоанна и да осветиш водите,
наклони ухото си, чуй и ни благослови всички нас, които чрез прекланянето на своята глава ознаменуваме нашата рабска покорност. Удостойни чрез притежкаването, поръсването и изкусването от тая вода и от този корбан, който ще осветим след малко, да се изпълним със своето освещение и да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Искаш ли да седиш? Добре, видиш на зорбите. Защото ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение за изначалния Твой Отец и със все свети и бъди животворящ Твой Дух, сега винаги во веки веков. Кажете амин и се прекръстете. Амин. Амин значи да бъде. И като ти срещна по улицата или свещеник, като ти срещне и като кажа добър ден, Мариче, и ти кажеш добър ден, тя. Бог да те благослови, да ще те семейството, твоето начинание. И ти ще кажеш амин. Защото обикновено казвате, о, дано. И какво дано? Съмняваш се в това, което ти казвам ли? Аз моля Бог да те благослови. И ти казваш амин. Амин, отче Георги, да бъде. А не това, ох, дано. Да. И така, просури. Казвам какво Господ е казал. На човек са му необходими 3 хиляди хляб, човешки взаимоотношения и любов. На оня свят няма да занесеме никакво богатство, нали знаете? Заради това трябва да ходим поне веднъж в месеца на гробищния парк. Поради тази причина. Там са други измерения, друг е живот. Там няма речи коли, няма лимузини, там има зелени поляни, чешмите, извор на вода тече, мляко тече от животните, но една моя комшинка казваше, о, като ще отида отец Георги и като ще ги накарам да ми изкопаят гроба, казва, под оная джанка е там. И ще да ми насъдят един типец. Типец значи райграс. Изключете тия джиесени. Моля ви, като гледате църквата, няма джиесени. Тъй. И като ще легне, и като ще ни мирише тая хубава джанка, и той е типец зеленичко. Обаче до мен една седи никакви ябълка ранка. Тя се обърне и каза, о, Марика. Ти какво мислиш? Че там няма работа? Ма те са ти приготвили от сега на мотика. Копаеш, казва и там ти хоби. Така ли? Господ ще ги толкова да поне край. Нема да умирам. И да, живях до 94 години. Така че там Господ голи ми е родил и голи ми иска. Не се притеснявайте, защото човек не умира. Мира само къщичката на духа. Ето това. А духът, душата, слухът, зрението си отива там, където са дошли. Но човек, като ги е надробил тук, там ще ги пусне. Там ще ги пусне. И така. Заради това ви ги читат тези работи. И затова ви моля да внимавате, да слушате, защото това са думи на Господ Бог. Не дайте да мислите, че аз съм толкова умен. Просто съм и аз като мотика, така че той Господ ги е написал, не аз. Но аз съм длъжен да ви ги предложа, да ви ги прочита и да ви кажа как да ги сказвате, как да се чувствате. И така. И сега да попитаме кметовете. Господин кмете, да вземеме да ви освободим, защото знаем, че имате ангажименти. С това ли е вашето желание? Не, още малко. Още малко ще постоите. Що ще постоите? Давайте тогава да действаме. Айде да се прекледа. Форма ще му дадеме да еде. Задължително и на всичките кметове. И на госпожа Дъската кметица. Айде сега. Спаси Господе любе Твое и благослови достояние Твое победи православному българскому народу на съпротивния даруяй и Твое съхраняй кресом Твоим жителство.
Помилуй нас, Боже, според великата си милост. Молим те се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй. Още се молиме за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прошение. Освобождаване от греховете на Божиите раби, които стоят тук и които по уважителни причини отсъстват. Чуй ни, Боже, Спасителю на наше упование, на уния, които живеят по всички краища на земята и които са далече по море и милостив, владико за нашите грехове и ни помилуй. Защото си милостив и човеколюбив Бог и на Тебе въздаваме слава с безначалния Твой Отец и Светия Дух, сега и Син, сега винаги и во веки веков. Амин. Така, сега преди да почнем да четеме Курбана, ще се поросиме малко със светена вода. Малко така. Дяконе, ела тая същичка е зими от питата. Така, и сега е това тук, искам да ми го отвориш. Ето тук само леко. И солта, леко да ми го отвориш. Който иска осветено брашно, ще дойде при румяна и ще ги иска. Достатъчно е една лъжичка. Най-кафяна лъжичка достатъчно. И една сол и една лъжичка олио. Шишенце едно малко, тя ще ми даде. Това ще бъде осветено всичко. Да си имат светена вода си себе и вие може да се осветите. Да, ще намерите извор на вода. От пламенец или от... как се казва? Изворче. Изворче. Не е смазане. Да, е също. Да не е такава, която ще ми носиш, да. Да не е от... да, с горната мъжа. Така. Христе Боже! Първо мен Христе, да. Благослови ме с тая светена вода, мене грешна и недостойна архимандрит Георги. В името на Отца и Сина и Света Духа. Амин. Благослови, изправи се. Дякона Ганчо и чрез него неговото семейство. Благослови. Благослови господин градоначалник. Бог да те благослови. Господин Харитон, тебе, семейството, твоите начинания и така винаги да помагаш на храмовете на църква. Аз не им казвам, но този човек, знаете ли, по-голямата част от моите църкви, Павликенска духовна околе, ги е направил той. Никой не знае. Вижте, никой не знае. Ма той тогава беше шеф на енергията. Парите бяха в него. Там имаше лове. Така. Ай, господин кмета! Господин кмета, да си жив и здрав. Още много, много години. И много мандати. Дай ръката. Така. Много мандати да служиш. Бог да те благослови, да ще теб и твоето семейство. И така. И да още дарения да правиш. Дай Боже. Млада, къде е? Дай Мария и кмета да спустява най-вече лучше. Лучше ще ти дай. Кажи си името. И явно ще не видя Боже, няма пак ще го даде. И Петро, кмет на Дърскотски. Така, сега с деца, Марича, да. И ваша ли да продължим всички? Да не се безпокойте. Мария, бъдещата Ганчо Александър. Но първо ще направим курбан и тогава да светиме. Я, освети този хляб с тази светена вода, слизаме в силата и действието на Светия Дух. Това брашно, тази сол, това вино и този рей.